Гайз, слушайте сега какво става. Значи, дедо, преди месец нещо, преди много време вече, дедо у нас една вечер, преди да излезат на дискотека, се правеше на голям борец, брат, на гайз. И дедо го размятах наляво, размятах го наляво дясно и не си направих рамото. Един месец не можех да тренирам. Трябваше да се почивам, да се възсъмвявам, ходих на рехабилитация. Опочнах да тренирам, направих 4 тренировки, отидохме във Варна. Знаете ма, аз на морето обичам дискотечка, това на това. Да си пиваме, ао, такива работи, брат, нали? Как се море да вечерно време, дискотечка, да се облаваме, брат. Обаче, частта, която на мен ми отбе, че аз излизам с хора, които не са ми приятели, брат. И хора, които не ми мислят доброто и не искат да се забавляваме заедно, а ми искат те да се забавляват, докато аз страдам. И то, не просто да страдам, не да страдам, а много лошо да страдам и да се контузвам физически. И какво ли? И какво става? Едно от главните заподозрени деца в тази ситуация. И какво става? Нали, издаме първата вечер, пием, забавляваме се, това нова, танци манци, прибираме се, няма проблем. Даже не помня колко вечери бях там, брат. Доктора, братле, наред с кактуса, наред с още някакви хора, отиваме на Захир. В неделята те видях в Парадайс с маска. Абсурд това да се е случило. Гайс, някой днеска не ме ли видях в Парадайс? Леле, днеска снимахме от 9 часа сутринта, от 9 до около 7 вечерта сме снимали видеа в това, в Парадайс. От 9 до 7. И така не, отиваме ние на Захир и се почва, брат, нали, поръчваме си там някакъв алкохол да пием, пием си това. Само че пием, брат. И тук е много важно да сложа едни кавички, защото някои хора пием, а други хора си сипват една чаша и я близват цяла вечер и не пият от нея. Няма да ви казвам кой е това. Говоря за кактуса. И кактуса, братле, всеки път, когато отидем на море и сме там, кактуса, всеки път, той има 5 милиона круши, брат, особено на златни. Минаваме покрай боксова круша, тя е на улица, нали ги знаете? Минаваме покрай боксова круша и кактуса се почва. О, моти, няма шанс, тука дай да я клъвнем по един път, това онова. Так! Един път удрям. Всеки път му преподавам, брат. Има безброй клипове и доказателства. На 4К. Безброй клипове. Нали, всеки път едно и също става, човек. Това вече ми е писало. И слушайте какво става. Отиваме на Захир. Отиваме на Захир цял вечер. Някои пием, други пият. Както са, сипва една чаша водка и нищо, цяла вечер е ближе тази водка, брата. Пак аз, нали, аз се забавлявам за мене и за другите даже и се напивам, брат, напивам. Нали, какво ви разказвам, Захир, много генг си иска. И тръгване с хорим от Захир. И какво става на тръгване от Захир? А сега ще ви покажа. На тръгване от Захир, разбира, виждаме боксо. Така, гледай. След Захир, някой пълен аматьор снима тук. Гледай какво става сега. Гледай. Няма фулкам. Фулкам, брат. Гледай какво става. Така. 9-3-3. Както са селенина. Така. Както са пълен нещастник, брат. В точно този момент, гайз, този клип е сниман в 4 часа и 51 минути. Както са, аз тогава не помня очевидно, тогава съм пиян, не помня нищо, брат. Сега като гледам клипа, както са, трезвен, брат, то му няма нищо, разбираш ли, брат, ако ма погледнете мен, очите ми ги няма червени, затворени, мъртъв, брат, буквално ходещия мъртъв. Както са, напълно трезвен човек, пълна халка. Той се възпи така. Колко удари, както са? Колко удари, напишете в чата. Горе в ляво го пише. Песни ще хитнем. Кой си има, бе, брат? Не те ли гавра са крещи така? Не те ли... Оп, дидито, най-големия проблем крещите, брат. Не те ли гавре са крещи? Аз не съм дед, брат. Ама каква боксорска стойка? Аз знаеш тука колко съм пиян, брат. Не. Тедо не. Да, Тедо през това време, гайс.
Дедо през това време беше над моста и пикаеше. Така, сега, както се случи, какво става тук? Как се удря, след което удрям аз отново. Ха, обаче, нали, този удар вече, този удар ще го пропуснем за стрим. Има шанс да го вкарам във вога, не съм го решил още, човек, не съм решил още дали ще го правя това нещо. Има шанс да го вкарам във вога, но, слушайте какво става. Заставам аз, пиян, залян, не знам какво става, брат. Так, удрям един път, много ме заболя това, брат, много ме заболя. Значи имайте предвид, аз бях много пиян, много ме боля, брат. Направо аз още като ударих и викам край, тук потроши го, кам му на как са на страни, директно му викам край. Брат, дай да ходим на лекар, викам да, сам на лекар няма да ходя. И, какво става? Аз ким много ме заболя, знае какво се случва, доктор е тихо. И, какво прави, кажете ми след като, нали, изхакаш така и си щупиш палеца, смисъл и те боли адски много, брат. Какво прави един разумен човек оттам нататък? Как продължава ситуацията? Така, отива да хапва е много правилен отговор. Но, преди да отиде да хапне, трябва да се направи едно ключово нещо, брат. Отиваш да хапваш на червения, реално е един от правилните отговори, но. Преди да отиеш да хапваш на червения, братле, за всеки случай, биеш още един тупорик на крушта, брат. За да може, нали, ако си го щупил и е някакво леко щупане, след тъй да го щупиш, че ходиш да те оперират, брат. И то, нали, за щупен палец, не знам дали някой чул до сега да го оперират. Не се случва много често. Слушайте. Удремени път, много боли, направо викам край, мрай, щупи го. Още един удар, за всеки случай, викам, може пък да ми мине във втория удар, не ми мина, брат, стана по-зле. Много по-зле стана, направо шак да умра. Нали, и с това отивахме на червения. О, доктора дължи пари от тогава, между другото. Как, откъде да знам, пиян, залян, някак се настрани на криво, не знам, брат. Да, не можех да повярвам, че във втория удар не ми мина палеца, брат. Честно, бях готов так втори път и да се оправя за винаги, брат. Ама не стана, човек, даже стана по-зле. След това, като нормален бял човек, отидохме на червения, хапнахме, бихме спринт, правихме спринт до червения и се разбрахме кой те последен черпи. Тедо беше последен, аз няма как да съм последен, няма шанс. Втори удар да го намеса, да. Отиваме на червения, не, трети път беше много ма заболя, брат. Не, съм вече си викам край, умирам. Отидохме на червения, хапнахме джуниери, прибрахме се, Тедо олигофрена, тъп, пиян, не помни нищо. Направо, дидито и как се трябваше да спят на спалнята, то пиян труп, просто първомайски бек селенин. Направо се разпери, ей така, братле, ей така, бам, по лице на спалнята, където диди и как се трябваше да спят. Заспа инста, братле, инста заспива, ама ви казвам, представете си, брат, нали си представяш сега се, човек, краката на ей толкова отстрани на ширината на рамнет, нали знаеш, не е тъй да се свити краката, не е тъй да си, е така, и ръцете е така, братле, по лице е така, направо напреде пада, заспива, още аз съм почти убеден, гайс, почти убеден съм, че Тедо заспа още преди да докосне леглото. Тедо са квартиранта ми първомайски е селенин, брат. Тедо съм почти сигурен, че той още във въздуха, докато летеше към леглото, вече беше заспал, откърцил, няма будене. Буташ, говориш, не, няма шанс. Как се вирито трябва да спят на тази спалне, брат? Разбира се. Слушайте, човек, Тедо заспия трупа. На червен ден се снимахме, ама брат, то това беше нещо, че знаеш, другия ден колко се надуе, брат. Тедо мъртъв е, труп. Много исках да го прибия, брат, ама няма крака. Оставихме го там да спи и сме, оставаме на един диван, оставаме аз, доктора Диди Капсуса. Моите да говорите, аз, доктора Диди Капсуса, ето аз говоря вместо вас. 4 броя за героя. Те да трупа за спалната, така и трябва да спят те. И братле, оставаме 4 човека там. И, нали, както се Диди, то направим, викаме, те ще си хоря морето, нали? Както се го знаете, веднага, нали? Викам, не, няма да спиете там. Аз доктора ще умислим. И какво става, нали? Те заспият. И братле, оставаме аз и доктора будни. Обвия си няма къде ще спиш, брат. Това дивана са те, са гаджета, има момиче там, няма легнем там. И те на трупа са разперил, братле. Ама ти казвам да фаниш, ако и нарочно да се разпери повече на леглото, няма да стане, това е невъзможно, брат. Заспал като труп прост. И с доктора какво ще правим, брат? Изземай на терасата, аз не мога да спя, брат, какво ще спя? То това е тракерия, то ма боли, моли.
Оооо, чакай, сега забравих нещо. Слушайте, брат, седим на червения. Всички ядат, аз не мога да ям, човек. Аз седя и умирам от болка, разбираш ли? И само седя и се мъча направо, те се заставам и дишам тежко и умирам, брат. И те доидва, все още, не знам какво беше филма, брат. На Тедо му беше огромен проблем. Огромен проблем, слушайте, кой им беше огромен проблем. Тедо идва и ми вика. Тедо казва дума, която той няма идея какво значи, брат. Идва и ми вика, слушайте, пиян залян, казвам ви, аз умирам от болка от палеца щупен, брат. И съм застанал, те съм се подправил на парапета и умирам. И Тедо идва, братле, и ми вика. Абе, братле, ти защо? Кво беше, брат? Защо имплицитно показваш, че се повръща? Нещо е такова ми. И аз го гледам и се чудя, то се бали с мене или какво ми говори, брат? И му викам, Тедо, какво? Ама той едва ми говори пиян, брат. Братле, ти, докторе, това ли каза, брат? Защо имплицитно съм бил показал, че всеки момент ще повърна се едно, брат? И аз, братле, аз ви казвам, наистина, хора, много ми беше мъка, брат. Тоя палец не съм много ма болеше, брат. И седя и му викам, Тедо, защо ма караш да мисля върху това, което ми казваш, брат? Кво значи думата имплицитно и кво значи, че ти покажа имплицитно, че ще повърна, бе, брат? И той почва да ми обяснява някакви тотални шизофрении, брат. Той е лут, аз ви казвам, той се напи и шизофренията му се отключи. И ми вика, брат, ти сега седиш тука и имплицитно покажеш, че ти се повръща. И се он всеки момент ще повърнеш и викам, Тедо, какво по дяволите ми лафиш, бе, брат? Направо викам, махни си щета, задумка ме сега с шупената ръка. И не мога стая, бе, брат! Не мога стая! Защо имплицитно? И му викам, какво значи тази дума, бе, брат? И се мъчи там да ми обяснява и той не знае какво значи тази дума, брат. И ме разправя той нещо, аз съм претумиране заради шибания палец. Имплицитно съм му показал, че ще повърна в 5:30 на червения, като съм пиян, брат. Няма такъв шизофреник, брат. До ден днешен не разбрах какво искаш да ми кажеш тогава, брат. Казай, епа и майката, брат, и то ще имам труп, ме заспия се твайте, исках да го убиеме, брат, където. Брат! Леле, скандално копеле, човек. До ден трябва да го питам, а той на море, не знам какво имаш, искаш да ми каже, брат. Имплицитно, който присъства, но не е явно изразен, прикрите. Ми давай то ще се обрат. Абе, не знам какво искаш да ме каже, брат. Нямам идея какво искаш да ме каже.